Ето на Ради Ния Иван. Ето я Ния. Ето го Иван. А Ради въобще не знаем къде е. Ради снима, хора. Да, Ради снима. Да. Ние с нея създадохме нощна смяна в Ради играта първа, втора, трета, четвърта, пета и шеста част, които може да си ги изтеглите от Happy Note. Също така получихме информация от един човек, че ще излезе нов филм нощна смяна в Фреди 2, след като във първа част всички роботи се обърнаха срещу шефа си, а именно Спрингтрап, Уилям Афтън, който беше баща на Ванеса. Почти свърши. Да. И те се обърнаха срещу него, след като го убиха и го завлякаха някъде в някакъв склад. А се оказа, че през цялото време роботите са били невинни деца, които